Така, ето, втора част. 3 в 1. Много са вкусни. Обожавам ги. Така. Тук ги си взех. И последното нещо, за което съм си заложила. Това е на майка ми. Искам да видя какъв свят е. И последното нещо. Вижте, бисков крем. Намерих го. Уник. Ти за няколко ли нещо? Ако ми беше харесало нещо. О, това ме реши уникално вкусно. Така. 3 за 1. Това е много вкусно. Иво, ти територия ли ще ядеш? Така. Ви препоръчвам да си го купите. Като що се седи, че имам още едно нещо да пробвам. Само че... Добре, ще го отрежа с ножица. Така е. Така, ето и сърбинство има вътре. А то това е прах и кокълче. Е такова. Това кокълче е много вкусно. И сега да го пробвам с прах.